години на Лил 200 лева, Сало казаше, ако има нещо след 2 лева, мъде. Горбечи искаш обаче кога ти е сватбата на тебе. Утре, чакай, много бързаш, а? Да обявя по микрофон. На 28-ми имаме още една сватба. Мисля, че последна за годината. Меркур, че ще направи. Нека да уважим и това хубаво семейство. Айде, Горбечи! И моята же има. Горбечи малко. Горбечи, нали са? Горбечи искам. Горбечи искам. Горбет, ай. Ла-ла. Есе, горбет, горбет, залдам горбет, много за ек си на свет. Горбет, горбет, залдам горбет, много за ек си на свет. Ай, да, принца! Ти си пиши, сарава!
Hey, Ninang. Леома Гейшкар Боря, продолжавам. Бурхан Кали, свой 20, продолжавам. Свой 40. Бурхан, Бурхан, тук ли? Айде оркестра да правим. Лио маги бури, пръща, Лио маги бури, пръща, Лио маги бури, пръща, Лио маги бури, пръща. Ще му изверите и имат малки деца, зато и бърза. Добре. Айде следващия музикален ползвал да звучи за моя брат Алито, за свата и за моя брат Янко. Оркестъра. Искам да не ма бавите. Не, моля ви съм. Няма да ма бавите. Няма да ма бавите. Музика идва. Няма да ма бавите. Айде умилица едес. Мангена тя чарен. А та топе манбара с мангена. Айде лати на сам малко! Айде специално за моя слад Печо! Yeah!
за него. Амен. Мусли замон. Замон, искам отделът, че да направиш нещо хубаво оригинално. Ще казвам, оркестър Мусли замон. Мусли замон. Точно да е. Така е, брат. Специално от замон, за моя брат Яко. Кой е гадо? Чакай, брат, той главният сега, ви... Али главният на мастър? Искам Бурхан да искам Бурхан. Бурхан не? Къде е Бурхан? Една камара пари да ми тута, чай! Ей, ти ще е бълна добро! Ама Бурхан е? Не, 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 Бурхан, къде е Бурхан? Замина си. Ножица има ли? Няма го, брат. Окей, искам Шадравани. Айде, Шадравани! Шаман Шалович. Кога ми е чаша, дотук на бе тресно, душна пича наша. Не проклинам тебе, била си ми драга, а пусти нас любов. Не стане без драга, не проклинам тебе, била си ми драга, на пустина с любов, не стане без драга. Нечу да ти присна, ти ми сърце рани, изпаще ме твое, зову Шадравани. Отвори чеш прозор, сама и без срече, упали чеш фене, а у ме бити нече. Яшава, Сезги! Благодарим оркестър, че ви здрави. Ето е, Раданова е богата музикална Раданова. Така е. Айде сега, брат, али, какво ще искаш? От оркестър ли хубав кичек? Не, не, какво искаш, кажи, брат? Един лев. Ама така, брат мен, те много скъпо свирят, четат, струват се. Добре музикант, ти какво да направи? 20 лева. Месар колен или емко си. Давай, кичека да не спира, ей. Не, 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 не. Не, не щеш кичек. Добре. 40. Аз ще му направих, че глади къде сте 60. Оправ, комисъл, оправ, лякър. 80. Стига ли? 100, стига ли? А, сега вече кичек може. А той си плата, че га, а как? Какъв кичек, да? За моите дъщери и за сестрите. И за Бурхан специално. Специално за дъщерите и за дъщерите. И най-важното за сватата ми, Янко. За Бурхан
Също и за Сваци Янко, и за Ангелчо. Един хубав кючек му си. Самир му, ама. Самир кючек, яко, но изтел на кара, брак жеко на кара. Ще да, а иначе няма да свирите, брат. Няма да свирите. Наистина, трябва да се плаща. 120. 140. 150 лева. Искам за сина ми, за Андрейчо, за Стефан. Летиме един хубав кючек. Специално за Андрейчо и за Летимето. Моя брат, Алито. Айде за Китсинген, Германия! Ей, браво и за вас! Вижте, че са доволни! Кова магела пеперутка! Айде! Айде! Айде специално за далеко на пеперутката! Пеперутка магела! Айде! Кваранка, пеперутка ми чека! Била ти да дарява, ти тогава ще има пеперутка. Ей, кола бажу и ката ръка не сгози черната гайда. Каква е тази черната гайда? Аз се криви! Музикалците! Черната гайда ли, кой бе? Какво? Китара, ама... Айде китара, китара.
любовия кючек. Ша! Хай! Хай! Хайде за най-хубавата снага! Лекичко, момчета. Ай. Много леко. Добене, налявам 100 лева. Да е жив и здрав. Айде, после един кичик ще направя за всички тези и тъй ще е вече. 10 и половина и това спират, аз бис до 11 ще приключа. Айде, трябва без муска ще дарам. Да, много за. Да не го правим горе на шкъм. Трябваше на шкъм да го правим. 100 лева ще шма. Малко, малко да върху. Тека музика сам е на кадър, аз тук да те чети панове. Радко, 150 лева. Сао. Сора, сора, ще ренди. Данчо. Данчо, 150. Айде, айде един хубав кючек за цялата компания. Един хубав кючек, леко, леко. И Решат. Зер. Тюрма се казваше. Айде ще там взе. Айде, ева, калам. Ало казваше. Решат. 150 лева. Визим казваше му Стазер. Тюркия дама съм казваше. Ева, сало. 150 лев. Сало казваше. А направете нещо турско, малко, тъй да е грило, нещо така. Нали знаеш как? Да добре, а... Де ви, че са баща до садка, ща баща? Але, ми е ми нехме и баща, да ляма. Oh,
Yaşar. Bodrum Orkestra. Sağ ol kardeşim. Sağ olun size. Öyle oldu kardeşim. Başlayalım. Soma gel. Hadi yedin kuva küçük ne yapayım hadi. İşte zinam kuva. Başla da başla başla. Haydi. Bela besti başla. Başla da başla başla. Vay be yüze. Besti başla. Başla da başla başla. Bela besti başla. Başla da başla başla. Hadi speciamo za Maťo i za Alingo. Alingo dala jas 80 leva. Hadi, kičekam. Да спираме, дай. Кво става? Не може да дай минути имаме, ай нас! Дай, дай, дай други, дай, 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 дай. Давай, давай, кирен тапци. Ще помоля всички, които не са дарили. Слава, казваш. Вторият почва. Важанака, 50. Ани, ала карига. 100. Ала карига, ала. 150. 200, 300. Сао, кузом, сао! Взимай, сао! Ако има музика, откриш да има! Зато има бяло! Ей! Гочи се трябва да влизам и не пет! Аз пак да кажа! Гочи се! Ходите по масите за поздрави! Загубите сумата време! Чонтито! 40 лева! То не е ресторанта! 60, 80, 90, 100 лева! Сало су. Слушко, 50 евро? 50 лева? 100 лева? Сало кардешим. Съжалявам много, ама кога да направим се? Прочеда, прочеда! Ани керо! Ани, ани! Miki! Miki, aki kaj pana, kaj pa! Малко увеличете микрофона ми. Бекчет и жената раяват 100 лева, сало са на... Къде са шофьорите? Айде да стане придвижването на Зараданово. Fabrika de Jamale, fabrika de Jamale.
Ismailia gel sen de sonra hadi şimdi çocuk gelecek kutu gelecek hadi şimdi çocuk kuzu diyecek продолжала gelecek kaldı grande yemişa yemişa на поле подождаром подождаром але анако анако полева полева Benim de kolem büyüyecek dar bu kasını dövecek. И така. Айде, бусе за вам последно. Само ще зачука. Патрон де де де. Беним дедем, сучукла бити. Беним дедем, абус ма бити. Беним дедем, билинче бити. Беним дедем, Biriçle büyüdü, beni dedem sucukla büyüdü, beni dedem parayla büyüdü. Лека вечер на всички. Айде, чао. Adi, adi.